Днес ще ви разкажа една красива любовна история между Виктория и Албърт, на който е кръстен порцеланът Роял Албърт. Кралица Виктория и принц Албърт са добре известни със своята голяма любов, което допринася за популярността на много неща, свързани с тяхното име и естетика. Роял Албърт е създадена в края на 19 век от компанията Томас Уайлд и Ко, известна с изящния си костен порцелан. Специализира се в сервизи за чай и кафе с флорални мотиви и изтънчени дизайни. Когато компанията получава кралско одобрение, тя официално възприема името Royal Albert в чест на принца. Включването на флорални мотиви, типични за Royal Albert, се свързва с любовта на Виктория към градините и природата, която също вдъхновява множество проекти, които тя и Албърт създават. Един интересен факт е, че принц Албърт организира първия международен панаир, посветен на културата и индустрията, и представлява масивен кристален дворец, пълен с предмети на изкуството и технологии от цял свят. Визията му е вдъхновена от желанието да обогати обществото чрез красота и функционалност, което виждаме и в дизайна на порцелановите съдове на Роял Албърт. Историята между Виктория и Албърт е една красива приказка в епоха на бракове по сметка и всеки красив порцеланов предмет ще бъде нейно ехо през вековете.